Кой е най-големият ти страх? Паят си. Еми, добре, ще знаем група да пуснем паяк тук в студиото. Така, важно ли е за те първото впечатление? Да. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Значи, да и да, обаче за мен не са конспиративни теорията. Те са. Те ние вече по-скоро живеем в тях, да. Те просто много често са това, което е, а не другото. Да. Защо обаче хората имат такова затворени очи за тия неща? Не знам, но това е... Казва се когнитивен дисонанс. Да, друг път ще го говорим. Да. Сега не ми развали тук. Няма, блици, сори. Интервюто. Така, какво е луксът за теб? Луксът е да имаш свободата да избираш каквото ти доставя удоволствие и да живееш по твоя начин. Тук абсолютно съвпада с това, което аз мисля по въпроса за лукса. Кога плака за последно и за какво? Снощи плаках. Ма вие много ревливи ще дойдете. Всичките ми гости викат ми, снощи плакахме, преди 2 минути плакахме. Надявам се да не ви... Да плачеш, изкарва окситоцини и други хормони, които са на хормоните на щастието и всъщност се освобождават от напрежението, от лошото. Може да плачеш от щастие, аз и плача, да, от щастие, плачем на музика. На... Снощи плаках... Не бяха много приятни неща, някакви... Спомените на... Да, беше свързано и с баща ми, между другото. Имам моменти, в които... Плачеш ли за него? Да, мъчно ли ти е? Мъчно ти е силно? Често се сещам за него и ми липсва в някои ситуации. Снощи просто се бяха натрупали някакви неща и ми липсваше точно това да мъжката фигура, нали, бащата... И да споделиш. Просто да споделя и си и поплаках малко, да. Абсолютно. И сега си свежарка, така да се каже. Коя е последната книга, която прочете? Последната книга, момент, че аз ги... Аз имам един, не знам дали е проблем. Чета ги, ги по няколко. Не, чета по няколко едновременно. Шантарам. Та книга, защо Дуби, всички не съм я тока, изчела, обаче, иначе не знам. Сега и филм даже направиха, жестока история. Така да е, добре. И последния въпрос, близ въпросите. Мото, девиз или цитат, който следваш или пък нямаш такива, такъв девиз или мото? Имах едно мото. Info от Veritas, би казвам. Аде, сега не се сещам. Еми, значи нямаш. Нямам.